Много. То голям. Здравейте хора! Днес сме на река Марица в град Пазарджик и ще пробваме кефалите. Ще ги видим на силикони, котушки. Ако са по-активни, може да дадат и на воблери. А вие, ако попадате на този канал, това е канал за спининг, риболов. Може да се абонирате за канала с камбанката, за да получавате известия, когато качвам новите ми видеа. А на вас ви пожелавам приятно гледане. Пръчката, с която вие, Savage Gear H2 от 2 до 8 грама с дължина 121 см. Плетено влакно Unity Kaiging Super P04, флуорокарбон на Savage Gear 019, карабинки на Яр. А това е Mayfly-чето, което миналата година хванах доста добри кефали на него. Много. То голям. Първия! Хора, ето го. Леле, вижте го. На Mayfly-чето. Това е много брутално силиконче. Казах ви, че и миналата година имах успех на него с доста добри риби. И ето го. Мале, вижте тук как има някакъв белек. Ето тук. Значи, педия. Да, е около 30 см. Откачваме рибето и го пускаме. Ай, кефалче. Порасваш голямо. Ето я. Примамката. Savage Gear Mayfly 5 см. Уникално силиконче с главичка на Яра 1 грам. Ето, оттам от другата страна. И воденето е като заметна, леко обиран и съвсем лекичко твичвам. Ето така. Това е успешната проводка. И тъкмо метнах силикона, твичнах малко и рибата ме взе. Ами хора, това ще бъде за днешното видео. Хванах една риба. Риболова беше много труден, но тази риба ми направи страшно удоволствие. Наистина риболова беше труден и успешната примамка беше Savage Gear Mayfly 5 см. Оставям линк долу в описанието за успешната примамка и моята към. Също и за очилата, те важат много, защото някой път може примамката да се изстреля и да ви отиде в очите. И затова очилата са доста важна екипировка за риболов. Също е плюс и че виждате рибите, когато е по-плитко, защото има очила, като тези на Savage Gear, които са с поляризация, които махат от бляска на водата и се вижда доста добре. Питахте ме и да направя ареа риболов. Мисля, че скоро ще направя един такъв риболов. А на вас клипчето, ако ви е харесало, ударете един лайк и се абонирайте за канала с камбанката, за да получавате известия, когато качвам новите ми видеа. По този начин страшно много ме подкрепяте, за което ви благодаря. Чао и ще се видим в следващото видео.